сега към Ихтиманската гора. Да, бивак устроен за кратковременен престой на мигранти откриха в гората над Ихтиман. В него са намерили убежище 20 мъже, които твърдели, че идват от Афганистан. Мигрантите били открити от шефа на охраната на ловното стопанство. Мъжете обяснили, че каналджиите ги оставили близо до бариерата, като им обяснили, че точно това е границата. Румен Баков е на място сега. Добро утро. Към Румен. Добро утро, Мира. Вики, здравейте на всички, които гледат сутрешния блок на Нова телевизия. За пореден път в Дънгорите, Телелейски, Ихтимански, където обаче ще станете свидетели на нещо, бих казал, доста неочаквано, поне за самия мен. С оператора Севдалин Шелегаров, при малко форс-мажорни обстоятелства, отново символично сме на гости на Иван Янкулов, човека, който се превърна като че ли в професионален издервач на мигранти. Господин Янкулов, добро утро, но тук вече има малък лагер, бих казал, незаконен мигрантски лагер за кратковременен престой. Добро утро. Ами да, направили са си момчетата много бързо, спретнато, чисто, с подръчни материали са си изградили един заслон. Ама истински заслон, да. В смисъл става дума за много такива заслони и на горната поляна, тук около реката, заслони, които за колко време всъщност... Общо са 7, направили са ги за не повече от 2-3 часа. Може ли да оставим само да видим? За около 2-3 часа са направени. Тук явно всеки ден или поне много често, не мога да предположа, но големи групи от хора престояват по за няколко дни. Тук ли ги водят каналджиите? Ами, понеже засилихме присъствията на другите места, където ги оставяха, и сега ги оставят където намерят, на по-скришни места, сменят ги. Палили са огън? Напалили са си, да. 3 огъня са напалили. Влизаме в един от заслоните с господин Янкулов. Искам да ви кажа, че мисля, че хората, които са го изградили, имат някакви професионални умения. Извинявайте, но има доста сериозна конструкция. Да, използвали са подръчни материали, живови клони, оплели са мрежа, след това са я маскирали с треви, за да не се вижда и за да им пази топлина и така от дъжда. Последните, които заловите, колко човека бяха? Ами, задържахте, нека да използвам задържахте. Истината, 21 бяха, не съм ги сам открил, обадиха се хора, както на мен, така и на полицията, съвместно с тях. Тук проведохме една операция. Нека да излезем от този заслон, моля ви, за да видите и другите, където, извинявайте, явно канала и каналджиите не спират да работят. Това е така. Тук сме близо до реката. Да, близо до магистралата. Удобно е. Те бързо идват за няколко... Да, отиваме сега с господин Колов и към, да, отиваме и към другия заслон. Има много такива заслони. Изглежда наистина като временен лагер, бе, господин Янкулов. Вие ги накарахте и да почистят, доколкото разбирам. Традиционно ги карате да чистят тези хора. С огромно уважение към тяхната съдба. Вероятно не бягат от добро. Да, така е, но не ги знаем какви са. Най-малкото в днешната обстановка на пандемия може да са болни. На нас не искат рези, искат ни PCR-и. Те пристигат тук, никой не ги знае болни ли са. А те какво ви отговарят? Винаги ви отговарят, че идват от Афганистан. Да, аз един я го записах, казва, че идва от Афганистан. Момчето се представи с името си. До сега не са били агресивни? Ами, само едната група, които бяха 69 човека, имаше от тях няколко агресивни. Но поддавам го на това, че са гладни и че са дълго време изоставени тук. Носят храна, която много често е си изтекал срок. Носят дрехи, вероятно каналджиите им дават каквото имат, само и само да ги приложат, за да ги сварят тук. Да, ефтина храна и вода им дават. Найлони. Интересно е, че винаги всичките имат едни и същи неща за постелки, шалтета. Тук само искам да благодаря на полицията, местната от Ихтиман, която и магистрална, които действат много професионално и много бързо на всеки един сигнал, подаден от мен или от други хора, които преминават и стават свидетели на придвижването на тези каналджи. И аз им благодаря. И се надявам, че ще продължат да си вършат работата. Иван Янкулов, човека, който откри доста сериозно оборудван бивак, лагер за кратковременен престой на мигранти, поредната задържана група в горите над Ихтиман. Румене, благодарим. Благодарим, ще направим сега...